Социална кредитна мрежа WebTransfer. Добре дошли в WebTransfer, аз съм Жулия Профит. Какво е WebTransfer? Това е социална мрежа, като подобна на Facebook, Одноклассники, ВКонтакте, само дето тук хората не си разменят съобщения, а парите. Всички сме били в ситуация, която трябваше да вземем заем или да дадем пари на заем. Трансфер е установил правила между тези, които дават кредит и тези, които искат да вземат на заем. Система, с която работи WebTransfer, е наречена People to People, съкратено P2P, от човек на човек. Кредитоване на тази система е най-бързо развиващата се отрасъл на световния пазар на микрокредитиране. WebTransfer не се явява банка или микрофинансирана организация. Той не дава и не получава заеми. Той се явява социална скорингова площадка, на която участници от различни мрежи намират един друг, за да получат или да сложат парите със свои собствени условия. За момента милиони от хората по света са регистрирани в WebTransfer. WebTransfer е международна компания, чието генерален щаб се намира в град Майами, щат Флорида. Компанията има офиси в Ню Йорк, Кейптаун, Шанхай и Лондон. В Великобритания WebTransfer Europe Limited има лиценз на FCA за преводи на финансови средства. Рейтинг на WebTransfer, глобален рейтинг на Alexa Traffic Rank, непрекъснато нараства. За кредитори, даващи на заем на хора с рейтинг в WebTransfer, отсъстват рискове. Ако ние даваме на заем, то фактически част от получена печалба ние пращаме многомилионен гарантиен фонд, който ни връща парите в случай, ако човек не е върнал кредит. Ако ние взимаме кредит, то сума, която може да вземем, зависи от нашия рейтинг. Рейтинг се определя от собствен скорингов модел на WebTransfer и зависи от много фактори. Служба на поддръжка на WebTransfer работи на високо професионално ниво. За нашето удобство може да се зададе въпрос на сайта, социални мрежи Twitter, Google+, Facebook, на отделен сайт на WebTransfer Club или на сайт на support webtransfer.zendesk.com, където отиват всички наши въпроси. На всяко обръщане се присвоява номер. Бъдете сигурни, че ще ви отговорят. Седмични вебинари от службата на поддръжката, тренинги по финансова грамотност и новини на WebTransfer ни помагат по-добре да научим за проекта. Присъединявайте се! Социална кредитна мрежа WebTransfer.